Избираме спокойно място, на което няма да бъдем обезпокоявани в близките приблизително 20 минути. Седнали или легнали в удобна за нас позиция, предразположени за едно пътуване към нашия вътрешен свят. Поемаме дълбоко въздух през носа и издишаме през устата. Поемаме отново дълбоко въздух и издишаме през устата. Още веднъж поемаме максимално дълбоко въздух през носа и отново издишаме през устата. И започваме това пътуване, отпускайки цялото си тяло. Преброяваме от 10 до 1 на ум, освобождавайки се от всяко напрежение. Започваме от краката. 10. Всеки един от пръстите на краката, стъпалата, глезените и пръстците се отпускат. 9. Отпускат се бедрата. Коленете омекват. 8. Задните части и тазът се отпускат. 7. Зоната на лумбагото и корема се отпускат. Слънчевият сплит олегва. 6. Кръстът се отпуска. 5. Гърдите и гърба чувстваме как олегват. Освобождаваме се от всяко напрежение. 4. Отпускаме ръцете и раменете. 3. Вратът олегва. 2. Отпускаме мускулите на лицето, устата и клепачите. 1. Отпускаме очите и главата. Чувстваме се напълно отпуснати. Чувството на тежест напуска тялото ни. Чувстваме се толкова леки, сякаш сме в безтегловност. И в това състояние на дълбока релаксация си представяме, че нашето тяло се смалява. Смалява се до такава степен, че да може да се побере в сърцето ни. Готови да се впуснем в това пътешествие, влизаме в нашето сърце. Чувстваме топлина и спокойствие. Пред нас виждаме кристални, светещи стъпала. Стъпваме на тях и те автоматично ни понасят нагоре като ескалатор. Чувстваме, че напускаме тялото си, насочвайки се към звездите. Всичко около нас е приказно красиво. Виждаме планети и галактики, светещи и пулсиращи. Чувстваме се все по-леки и по-свободни. Ескалаторът лека по лека намалява скоростта си и бавно спира пред светещ портал, направен като от кристал. Преминаваме през него, привлечени от бяла светлина, и се озоваваме пред светещ кристален град. Всичко е обляно в мека, бяла светлина и топлина. Чувстваме пълно спокойствие.
мястото е изпълнено с любов и сигурност. Пред нас и в далечината виждаме светещи създания, приближаващи се към нас, за да ни посрещнат с една прегръдка, изпълнена с безгранична любов. Едно по едно тези светещи създания ни прегръщат и с всяка прегръдка се изпълваме с още повече любов. Изпитваме огромна любов към самия себе си, давайки се сметка какво велико творение сме и за всичко онова, което имаме да дадем и споделим с тези светещи създания, които ни приемат с толкова любов и уважение. Едно от светещите създания ни хваща за ръката и ни отвежда пред един параклис от кристал, на чиято врата е изписано нашето име и ни подканва да влезем. Вътре ни казва да се приближиме към едно горящо огнище, разположено в средата на стаята, и ни казва, че в това огнище ще изгорим всичко, което не ни принадлежи, всичко онова, което ни вреди, всички негативни емоции, страхове, злоба, позор, всичко, което ни пречи да бъдем щастливи. Приближаваме се до огнището и виждаме красивите пламъци. Червени, сини, жълти. И си даваме сметка, че носим на гърба си тежка раница с много джобове. И когато ги отваряме, откриваме в тях листчета и бележки, от които не се чувстваме щастливи. Прочитаме всяка една бележка, която откриваме, и без да я съдим, я хвърляме в огъня, за да изгори завинаги. На една пише, че не сме добри. Изгаряме я и заедно с нея това горчиво чувство също изчезва. На друга пише, че не заслужаваме да бъдем обичани. Изгаряме я. И това негативно чувство веднага ни напуска. На друга, че никой не ни иска. Изгаряме и нея. Друга ни показва ситуация, в която сме страдали много. Изгаряме я. И така изваждаме една по една всички бележки от раницата и ги изгаряме. Претърсваме добре, докато се убедим, че не е останала нито една. Единственото, което ни остава да изгорим, е раницата. Изгаряме и нея. И с нея изчезват всички болки, натрупани с времето. Изведнъж осъзнаваме, че сме станали още по-леки. Създанието от светлина, което ни придружава, ни прегръща и ни поздравява, казвайки ни, че все повече се доближаваме до нашата истинска същност, но че имаме да се пречистваме още, ако наистина искаме да бъдем щастливи. Показва ни вратата в края на помещението и ни приканва да излезем през нея. Прекрачвайки през прага й, се озоваваме в просторна градина, изпълнена със свеж въздух, красиви и уханни цветя и пеещи пъстри птички. Поемайки си дълбоко въздух, се изпълваме с живот. Близо до тази прекрасна градина
забелязваме водопад с кристално чиста вода. И създанието от светлина ни казва, че пречистването ни продължава под този водопад. И така става. Заставайки под него, чувстваме как ни залива, осъзнавайки, че водопадът всъщност не е от вода, а от течна светлина, която озарява всяка клетка от тялото ни. Къпем се в светлина и когато поглеждаме надолу, виждаме, че от тялото ни се отделя тъмна, гъста течност. Оставаме така под водопада, докато не се освободим и от последната капка от нея и се уверим, че кристалната светлина, която преминава през цялото ни тяло, остава чиста и непроменена. Когато това се случи, изпитваме огромно облегчение. От този момент се чувстваме светещи и свободни, точно като създанието от светлина, което ни съпровожда. То ни очаква с усмивка и припознава у нас огромната промяна от момента на пристигането ни и ни доверява, че остава само още едно пречистване. Отвежда ни в една стая, обляна в цветовете на дъгата. Влизаме и сядаме по средата на стаята. Виждаме, че цветовете идват от камъни, инкрустирани в стените, всеки един предаващ дълбока вибрация според цвета на светлината. Забелязваме, че от тавана на стаята бавно се спуска пирамида от сияеща бяла светлина и ни покрива изцяло. Сега се намираме вътре в пирамидата. Нейната светлина започва да вибрира и чувстваме, че всяка клетка на тялото ни се осветява и формулата на ДНК-то ни се преструктурира. И започваме да се чувстваме ние самите като създание от светлина. Ние сме светлина и безгранична любов. Получаваме от вибрациите на 7-те цвята на дъгата и с влизането ни в тази пирамида се активира и подсилва всяка една от чакрите ни. Цветовете стават все по-ярки. Вибрацията става все по-бърза. Ние сме нажежена светлина, в която няма никакво място за тъмнина. Един гъдел от енергия преминава през цялото ни тяло, от главата до пръстите на краката. Чувстваме го чрез цялото си тяло. Вибрираме с честотата на космическата любов и светлина. Сега пирамидата бавно се вдига и виждаме, че сме се превърнали в създание от светлина, след което бавно се насочваме към изхода на стаята. Отвън ни очаква групата от светещи създания, която ни посрещна в началото, за да ни поздрави с една прегръдка, изпълнена с безгранична любов, припознавайки у нас създанието от светлина, което всъщност сме. След това красиво сбогуване, бавно се насочваме към стъпалата от светлина, където започва нашето пътуване обратно към сърцето ни. Благодарим му за любовта, обливайки го в светлина. Малко по малко
краката и ръцете. Отваряме и затваряме дланите и раздвижваме главата наляво и надясно. Отваряме